Петък рано сутрин, време за рекордьорите с моя партньор Динко Гоцев и двамата трудно ще прикриваме своята, своята гузност за последния път, но сега от 30 пъти, един път сега, от крайна сметка, молим за пощада. което, както се знае, винаги е Жекли Михайлов поне 100 пъти е рецитирал един, една мисъл, че човек за да мине през най високата да се качи на най-високата плънена, трябва да мине през най низката падина. Е, сега на нас ни предстои качване на най-високата плънена Гоцев. Така е. И виждам от това, което си подготвил, че си готов за Еверест. Атакуваме да Евереста на прогнозите. Да. Да, миналата седмица имаше и намеси на Вар, които бяха... Те, намеси е... на Вар, човек, аз... Със да. да мнението за този, който измисли вар този човек Алкатрас. Той е враг на коридорите. Там, там акулите, ако тръгне да бяга, акулите да го едат. Просто то, че те, валът, те голът, е направил да. то, който измисли вар са по живота на много хора. Просто да. ги унищожи психически и физически. А, но даде хляб на много хора също така. Стоят там в абе, и гледат... Абе, на да единични големи концерни даде хляб. Стоят, да, стоят в енистайчки и гледат и се намесват в любимата игра на милиони да започнем... Аз говоря за финансовия ефект, че се насочва там, където има много. Те са свързани. А то да смисъл е да тръгне малко, така като да се да. Растър... ръкави да има, да тръгне към хората. Това, нали? това, да, да започнем с нашите шерпи изкачване към... да. от базовия лагер към uh, първата височина. Uh, тази вечер гледах един филм за ръгби. Uh, там този, който ги вдъхновяваше треньора, казваше, е сега последен матч, това е нашето изкачване, ние сме как му беше името? Едмонд Хилър или се казваше този, който пръв е изкачил Еверест? Е. Динко, пак ти лисва... Липсват ми. Липсват ми, липсват Абе, как мога да не знаеш кой е пръв е изкачил това? Е, тали... Аз съм все пак 20 години по-стар от тебе. Тоест, Айде, то, давай, то, давай напред. Ти знаеш, давай, ти си, ти <laughs> давай, че си излагаме пред Към хората. давай, че си излагаме пред хората. Какъв е коефициентът, че знам? Мисля, че Едман Хилър се казваше, ама да. бъркам, ще стана за смях. Започвам с сингъл от Австрия, прочутия отбор на Свароски Тирол, срещу Залсбург. Много още от, от, от възраст, защото и раз ЦСК 70 години. да. години. Измама класическа. ЦСК да. ги ходеше 1-0 на поред. Мача го прекратиха, като сега, да е сега като, 0 на 0. Като да. сега в Австрия. Със се да, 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 1 да. милион на, на квадратен метър. А ги, некои ги поснаха 5 минути преди мача да си играят. Да. В втора лига и го браха. Да. Дилижанса в Тексас. Да. Значи, Тирол да. Залсбург 2-2, първо по време, крайен резултат. Много тук прогнозите ми обратно пак на някаква логика. Те загубиха. Залсбург най-силен бор в Австрия, това няма съмнение. И ще трябва да задължително да стана шампион, защото изпуснаха титлата миналия сезон. Освен това, загубиха много странно от Рапид на при паузата на националните отбори, доколкото си спомням. А сега през седмицата им изнесаха урок в Прага. Буквално им изнесаха урок по футбол. Това не ми го казваш, защото тук видях. Да, и. И затова се чуда на тази прогноза. Мятам, че ще има отговор. Те убор, който в Австрия може да се разправи с всеки. Първо, края на и 83, такъв мой тип коефициент да не е под 1,80, макар че предупреждавам, че ще има един под 1,80. Ще го кара по-набързо, защото аз е много да говоря. Втория е класика. И тук вече малко трябва не толкова бързо да обясня на хората. Бока Ривър има в събота, да, да, което е празник за да, футбола. Тук е да, тук. тук е един Оставете тук, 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 тук един час. Отменете и... вечерите с семействата и така нататък. И аз започвам да, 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 да слушам с удоволствие. 22 часа в събота вечер. Бока Ривър, матчът се играе точно 100 години след като двата отбора всъщност стават врагове, което 25-та година, 24-та края 25-та, Ривър се местят в Нунес от пристанището и вече не са отбор на народа, стават отбор на елита. Да, и започва мразата между Бук и Ривър. Но тук прогнозата ми е над 8,5 картона. Вероятно, тук ще има някакви хора да си сочат вече, чевата колко съм далече от реалността, но не можах да намеря ставка за червен картон в мача. Тя е по-реалистичната, просто никой явно не я предлага. Само ще кажа, че съдята на този мач за първ път го свири, той е дебютант на Бока Ривер, който е мач не е за хора с слаби сърца да го свирят. А той за 21 мача тази година календарна в първенството си направих труда да извада всичките статистики. 131 жълти и 20 червени картона. Средно по около 7 жълти и 1 червен на матч в мачове, които нямат нищо общо с супер класико. Така че моята прогноза и тук падам под 1,80, но няма как просто е много изкушаващо. 1,75 да има над 8,5 картон. Ако го намерите за червен картон, по-добре. Ако не е 1,30, обаче. Червен картон е 3,20. На другите мачове, да. Тук не вярвам <laughs> да дато над 1,80. Замислих се. Видя че се замислих? Да. Замислих се, защото си казвам, какво значение има дали сега ще познаеш или няма да познаеш при положение, че ти тук в рамките на 2-3 минути даде Библията? Просто... Би, има значение явно за хората, а, които... Толкова, толкова, толкова много... Единствено се жарава, че мач няма да се да излъчва в България. Толкова много... Ето, няма се, няма се дава, ама който искаш да Да, да, разбира се, който искаш просто имаше време, когато се даваха. Даваш ли ми думата? Ти си, ти си вече. Абе, тача, очаквах някаква прелюдия, понеже помислих си, че като си видял прогнозите ми, леко си бил напротив, напротив. Какво приятно, приятно съм изненадан. От кво си приятно изненадан? Давай. Не да кажи от кво си приятно изненадан. За да имам, за да тръгна Давай, опад, давай, да давай. давай. Усети, ли, усети ли ми генералната идея? Сега ще ми кажеш за генералната идея. Боже, Господи. Значи, след като минахме през всеки села и Паванки, в Страдак си казах, че ще скачаме само на най-високо. Това са мачовете, защото ти си ми взел два от мачовете в твоите прогнози. Тя ги. А, нали ги прескачам и изнам, на, изнамерих пет мача, които са топ. Топ да поп. Чакаме. Всички. Да притихнали. Значи те са абсолютно равностойни. Това находки, първи избори, трети избори, всички са, ми първали, както казват в воля бола, първо темпо. А, започвам. А, чакай. ме. Започвам с Сити Арсенал. Долу-горе това може би е клубния матч на годината. След... Да! След като сме сложили Англия като най-силното първенство, двата най-силни отбора. Да, може би втория ще бъде все пак. Да, все, това, това, е матч, това е матч като, да. като рейтинг над, Inter, над City Интер, според мен. Със сигурност това е матч във ли, между борите, които Добре, прогнозата да, ми е да. по-два гола и половина. Абсолютно обосновано. За две коефициенти. Абсолютно обосновано. Даже няма на подробности. Те са ясни. Миналия сезон, двата мача, като ги видиш. Втория ми от Германия, за съжаление, нямаше Дер Класикер и се спрях на Дер Швабирер. Е, тук малко ме очуди. <laughs> да. Еми, това беше най-рейтинговия мач в Германия. А в Испания пък въобще нямаше такъв, който да ми фани окото. Штутгар Дортмунд, втория срещу четвърти от миналото първенство. Да. Штутгар ги гледах срещу Реал Мадрид. И да ти кажа, гледах. Горчив привкус. Штутгарт игра, Реал. Въобще Реал, то началото на сезона с МБП разочарование. Не мога да, няма, не мога да разочарованието. Да, те ще Особено по предишния матч с Усиеда, три греди. страшна работа. Та. Тук е дална единица. За Штутгарт. Това, това, ми да. беше на мен изненадата. Штутгарт има три поредни победи с Штутгарт. И сега има два, две линии на лойката това ще се щупи. Миналата година ги биха за купата и два пъти за първенство. Да, да. А, логиката, примерно, това ще се щупи. Дортмунд много силни и така нататък. Обаче аз не знам, защото те Штутгърт мислят, че ще се играе под, под тяхната. Еми, това е добро. А ако Дортмунд са толкова голям фаворит в мача, защо коефициентът за единицата е по-висок за Штутгърт? Еми, ако Дортмунд е фаворит, нормално коефициентът за единицата е по-висок. Или имаш а, пред, да. че е по-нисък? по-високи, смисъл, ако едното е 2,40, тяхното е 2,90. И затова избрах Штутгарт. Да, еми, а. аз съм, аз тук не Освен мога нищо да кажа. пак ти казвам, да. а, гледах ги срещу Реал, значи отбор, който надигра Реал Мадрид. Надигра Реал Мадрид. Гледах само репортаж. Едно ново пеле да. имат от покривото Левелинг, който направо мизея къва. Много силен. Както вчера пък Фримпонг на Левер кузени да. и... Е, то И... Левер и... Кузени... Находките кой ще почнем? Пари. Давай ти, давай, че си набрал да. скорост. Да. Значи, абсолютно реципрочен матч на Ривър Галата, на Ривър Бока. Бок. Галата и на един други обърках домакините. Фенер, -бър, Фенер -бър, Галата. Далът. Това е на дербито. Тук е давам много иновативна прогноза, двата да не вкарат, да има нула. Тоест няма гол, един е само да вкара. може Или никой да, вкарат. Дай, никой да не вкара. Да, никой да не вкара. Ни... Та ми се струва, защото им гледах последните резултати, то доста. Си... горе същата ми лойката за Арсенал и за масите Арсенал. Да. Едно, едно. И същата ми лойката за Леон Марсилия. Леон Марсилия, ти се чудиш защо аз съм го избрал като централен, но това си е мача на Франция. Защото ПСЖ минават за гаден отбор, изкуствен, да. арабски, всички такива наслоявания имат, които. А автентичното френско дерби е Лион-Марсилия. Да, в смисъл те лион горе-долу на последните 20 години, 25. И Ювентус-Наполи, защото ти за Интер Милан, дерби Мадонина, на мене ми остана Ювентус-Наполи, което пак си е дерби защото юга срещу севера. Да. А, а, и най-важното е, си помислих, че може би в футбола трудно ще намериш е налог. Може би когато играеха Барселона с Меси и Реал с Роналдо, е долу-горе същото като Ювентус с Платини и Наполи с Марадона. Марадона, разбира се. Той омразата тогава да. всъщност е до Марадона, е запава като почват да ги бият. Много за, за средата на, на 80-те години и даже след средата на 80-те години, това беше мача на мачовете. Тук ще си кажа логиката. Направих една много груба непризвикана на грешка при 2-3 пъти, когато дадах над два гола половина на Ювентус Рома. Не съобразих, че това са си дербите, яки, има яко захапване и там не е така, дай ще вкараме, ние ще вкарате вие. Uh, Мачовете си върват за 0 на 0, ако някой вкара гол. И, довършвам, за да ти дам да, да, думата. Да, да. uh, Логиката ми е следната за всички мачове до сега. Изключвам Штутгърт-Дортмунд, uh, <coughs> където альтернативата за мен е 4 гола в мача. Двомях се между над 3,5 и победа за Штутгърт. Ето, признавам, труден беше избора. Uh, спрях се на, на, победа на Штугърт, но за другите четири мача, дербита страхотни, ги виждам по един и същ начин. Хората сядат, чакат някакви зрелища, голове, гол след гол и дънага казвам какво си представям аз. Ман Сити Интер. Аз си представям това за тези мачове. За всичките тези мачове си представям. Да. Голям залог, силни защити, не рискуват начало на първенството, не искат тази победа. Нали, да... Не е на всяка цена, да. Не е на всяка цена. По-добре е сигурното, да. отколкото има и така, логика, и, и, смятам, че това ще бъде логиката на всичките тези мачове. И, и, ако на всичките тези мачове, примерно, останат страшни зрелища, 2 на 2, 3 на 2, в обрати, обръщалки, няма да съжалявам, защото в крайна сметка просто Мога само да. да коментирам, че така е добра аргументация няма какво да спориме с нея. Единствено, единствено, ме притеснява, че тренер на Марсилия е дезерби. и там има някакви мачове, които се превръщат в пълен хаос. Фърлят се, да атакуват, нищо, и се. Но това са мачове с другите. Да, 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 нямам представа. То, Съп... аз съм и в Брайтън го помня. как беше. В Леон има напред, че Лион събраха страхотен отбор. Сега треньора им, Пьер Саш, сега може да не е дезерби. А ти казвам, подхода на Но... само на това. Но не знам дали си виждал отбора на Лион събраха страшни пелета. Еми, честно казвам, френското малко не, не следало, ще ги горе, да го с да. основно. А и само искам да завършиш, защото ти ще завършиш рубриката. Двумях се много за мачовете през седмицата в Лига Европа. Изцяло се насочи към тях. Имах две направления, други, освен направленията на дербите. Той за това така тематично го направих. Защото моето направление беше България. Малко, малко съм уязвен, от това, че миналата седмица не видях уникалните измами, които направиха в България. И те голови измами с обръщалки, под една, втора. Обаче как да го разбереш, човек? Те, те хора всичко правят на такова. И, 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 сега за България ти след малко ще кажеш твой избор за, за, за ЦСК. Аз там, примерно, много ниско, едно и че ЦСК ще вкара го първото по време. Аз даже сега ще да. кажа моята още по-смелата да. там. А... виждам Лески, според мен, ще унищожи Славия, защото Славия са много слаби, а имат и някакви проблеми. Те не знам въобще там какъв, за какво играят в момента, не ми е ясно. Сега на други мачове не се сещам, но на доста мачове имам мнение, но изцяло ги оставих на страна. И Лига Европа там, след това, което видях от Спарта Прага, сега ще кажа, на него му се иска така да е, но, Славия, но Лодогоре, Славия Прага ще много сериозен. Славя правя съм много здрав отбор. Ми гледа ги се щолил. За мен е този матч е двойка от всяка. За мен ще има голове доста. Абе те головите ме ще бъдат в една врата. Ще видим, има време до тогава. Аз, моите две находки, едната от България и се основава на това, което видях от ЦСКА при Томаш първите мачове, включително и с нищо, че матч свърши 0 на 1. А в ЦСКА има някакъв импулс и то импулс ги тика, докато са свежи първото по време да притискат много и да, и срещу отбор, който, особено пък Беро, отбор, който играе абсолютно свободено и не го знаеш, отива навънка, бие, когато никой не очаква. Прогнозата ми ЦСКА Беро е над един и половина гола първо по време в матча. И по-конкретно мисля, че ще бъде 2 на 0 за ЦСКА. Като гледах мача с Локо София като основа на това, което очаквам да покажат същото горе-долу пред своя публика в Бога Врат. стадионът ще бъде пълен с Феновен ЦСКА. 275 не е за подценяване като ставка. Затова и ми хареса. А, с съответния риск, който носи, но за, на тази ставка за мен си струва това нещо. И отиваме на Дерби Дела Мадонина, Интер и Милан. Според мен разликата в която в момента е много сериозна. Гледах и двата отбора. Гледах Милан срещу Ливърпул, Интер срещу Ман Сити. Следа им резултатите от началото сезона. Даже гледах Милан в един матч. А, се спасиха едва му от Торино в последните минути. Да, да. А освен това, там има огромен проблем между треньора и Брахинович. Треньора е на практика е заложен на дуспата в един Феновете им викаха а, на футболистите им, бяха на края на мача някакви неща, които не са много за пред камера. Едно и над 2,5 гола, е Интер Милан. Интер да победи и да има над 2,5 гола в мача е 2,50. Като последните 6 мача са спечелени от Интер. Права серия от 6 поредни победи, Три от тях бяха с овър, 2,5. Но това разчитам, че Мион ще вкара гол, примерно, и че свърши 2 на 1 3 за Интер. Това са ми моите последни прогнози. Между другото, ако не беше го играл, ако не беше го посочил Интер, ти, ти, играта е едно, посочването е друго, аз ще се насоча към над 2 гола и половина в този ами... ако, ако, трябваше да го слагам в моята фирмена нали, игра. Но отнесах се колегиално и избягах от него, то си имаше альтернатива, евенто с Наполи. Искам само да завърша с това, че много харесвам такъв подход и твоя, а и моя си го харесвам и смятам, че ще наскочиме очакванията, които не са много високи вече. И с това да завесата пада. До следващия път, когато не въобще не знам какъв подход ще измисля. Но при всички положения, шоуто трябва да продължи.